Исторически миг за българския театър. За първи път Народният театър Иван Вазов излезе на сцената на античния театър в Епидавър в Гърция. На мястото, където преди близо 2000 и половина се ражда театралното изкуство. Вакханки на Явор Гърдев превърна Епидавър в истински впечатляваща симбиоза между две театрални традиции. За срещата между Еврипид, съвременния театър и България, разказват Ирина Цонева и операторът Иван Мушкаров. Добър вечер от античен Епидавър, където преди повече от 2500 години са звучали думите на античните творци Вакханки на Явор Гърдев. След бурните аплодисменти на първата премиера с нощи се превърна в едно от най-коментираните събития от началото на фестивала. Виждате, театърът вече започва да се пълни с зрителите на втората премиера тази вечер. Ето още. Постановката събира на една сцена част от най-ярките звезди на българското и гръцкото театрални изкуства. Самюел Финци, Леонид Йовчев, Михаил Табакакис и Лукия Михалополо. Сред повече от 100 кандидатури, именно българският спектакъл беше избран в официалната селекция на фестивала в Епидавър тази година, заедно само с още 5 други постановки. Ще кажа чудо. Резултат от 4 годишни усилия и най-важното е, че ние започнахме да градим европейския облик на театъра. Обединихме две нации, които взаимно се допълват. Просто си отворихме взаимно врати за света напред. За Явор Гърдев изборът на Вакханки не е случайен. Желанието да постави пиесата го следва повече от 3 десетилетия, а според него именно Еврипид най-точно обяснява механизмите, по които едно общество започва да се разпада. Той е импулс, който ако не излезе и обществото не може да се справи с неговото излизане, той е импулс на дивото в нас, тогава обществото се взривява отвътре. И в този смисъл тази пиеса в сегашната политическа ситуация, не само вътрешна, но и международна политическа ситуация, по един метафоричен път говори много повече, отколкото много съвременни текстове. Музиката е на култовата британска група Tiger Lily и е създадена специално за спектакъла. Тя реално се превръща в още един разказвач на сцената. Публиката в Епидавър изпрати българската постановка с продължителни аплодисменти. В представлението имаше толкова много емоция. Развълнувах се. С дълбоко и съвременно послание и истински красиво. След втората премиера тази вечер, за която има рекорден брой разпродадени билети, Вакханки тръгва на турне с 13 представления в цяла Гърция.